Outra vez. Dnes kam go kupichem novo jajko. Trebaše da go stavim otvoreno, впрочем. И събира много хубаво прах. Особено на телевизора. Може да ги помогне. Бива още толкова съм направила. Вижте на нова част. Нова част, да. Още не съм се построила. Тук съм и работа. Български, математика и уч. Английски. Сега съм ви приготвила едно нещо. Казах, явно вече знаете, че ще играем с таблет. Ще играем на една игра с гимнастика. Мали батерия. О, сигурно няма. Гнете ви, вижте. Ако има, да има. Оф, няма батерия. Сега ще паузирам видеото. Да, приятели. Сега ще ви покажа едно много важно нещо за мене, което е в сърцето ми стои. И това е медальон на Сайлуна. Самата Луна ми стои в сърцето. Толкова много. Ходила съм и на всички солото, когато е в България. На всичко съм ходила. Всичко имам на Сайлуна. Това е медальона, което слънцето се маха, ама сега няма да показвам, защото е много трудно после. А това е един златен тефтер. Ето, вътре съм писала всички мои тайни за Сайлуна. Дали харесвам някой от филма, но не харесвам, за съжаление, никой от филма. И съм дело. Да. Това е всичко за днес. По-скоро не е всичко. Не съм приготвила също едно звънче. Вижте го отвътре. Как изглежда. И може да се хваща само тук. Вижте сега. Звънчето, виждаш ли се? Не. Гледай. Не става, ако го държите така. Трябва да го държите само загоре и то звън. Така. Знаете какво има в тази кутийка. Извинете. Познайте какво има в тази кутийка. Сега я да обвърваме. Турбичка. Да видим. А сега съм в моята спалня, която е много разтурена. Ние сме семейство богати. Това е на всичко. Ами е купила медальона, сега трябва да го приберем, защото... Мама, сте ми се скарако. Вижи, че съм отварила подаръка. Защото тя не позволя да отварям такива щи, защото най-дава ми подаръци на престана на мене. Аз всички откоса ми почистиха бедните. Не са бенички, естествено. Имат пари, но не са богати. А ние сме богати, имаме си трезор. И така. Затова имам всичко да се имаме. А, не, това трябва да долу. Значи така. Вижте, слагаме турбичката. Опакваме и връзваме. Аз мога да връзвам панделки, впрочем. Yeah.
Може да се играе. Време вечеря сега, защото сега е... Сега е 8 часа. А малко късно тук правим вечеря. Но се върна за Раус от танци, много късно. А на арменка танцира, защото съм арменка, американка, българка. Сама казвам, се родила тук в България, в Пловдив. Но, майка ми е родена в Армения. Баща ми, аз съм софиянка, пловдивчанка, българка, арменка, англичанка и петра. Здравейте, сега вече ще спре с видеото.